Отваряме багажника. И ни става лошо. План Б, Car Diagnostic, тъй като идва сезона на пътуванията, на моренцето, на това, че всеки му се ходи някъде, балове, пътувания и така нататък. Сега ще поговорим какво е добре да имате в колата, какво е задължително не добре и какво да проверите преди да тръгнете на дълъг път, за да стигнете където сте тръгнали, да ви е спокойно, да ви е добре и да се забавлявате много. Това е една класическа дамска кола. Отваряме багажника. Авариен комплект задължително. Пожарогасител също. Така. Чета, не знам защо ни е, но да кажем, че ако чакате в задръстване, е добре да имате чадър. Също както говорим за задръствания, задължително вода в колата и зарядно за мобилен телефон. Не се знае кога, какво ще стане. Да ви е сигурно, да ви е спокойно и да не се притеснявате за вас и за пътниците. Хилката за тенис може да я свалите, защото вероятността е малка да намерите в задръстването друг с хилка за тенис за да играете. Задължително резервна гума. Комплект кабели е добре, по желание да може да помогнете на някой друг, някой да ви помогне на вас. Разбира се, масло. Може да не е 8 литра, но е добре да имате поне литър за доливка. Жилетка, триъгълник, аптечка не ги коментираме, това е от задължителното оборудване на един автомобил. Сега, тъй като при смяна на гуми, масово гумаджиите стягат много, добре е с ключа за колата, който е, да оплавите всичките гайки или болтове, няма значение, и да ги стегнете с ключа на ръка, така че с сила, която вие да може да го отвиете на пътя, ако се наложи. Сега нещо много важно, което се подценява. Винаги, преди да тръгнете на дълъг път, особено с дизеловите, съвременните дизелови автомобили, оборудвани с филтър за твърди частици. Такива неща, хартийки, листа, особено тук, ела да покажем. Ако има такива паднали кечета някъде, които се допират до генерацията, задължително трябва да се премахне това нещо, защото тръгвате на дълъг път, автомобилът започва да прави регенерация, температурата стига 650-700 градуса и вероятността да се запалите е много голяма. А запалите ли се, съвременните автомобили горят много бързо. Винаги проверка на течности. В случая поглеждаме антифриза докъде е. Проверяваме маслото. Хубаво е да погледнете спирачната течност. Е така с поклащане се прави. Това е стар, нали, технологичен метод. Ако се клати, всичко е наред. Течност за чистачки няма нужда да споменавам, че трябва да си долеете. Това е в рамките на нормално. Нещо друго, което го казвам като бонус. Хубаво е, преди да тръгнете на дълъг път, да запалите автомобила, да го изчакате, да пусне перка, да видите, че перката спира, тръгва, че нищо не я е блокирало, за да ви е абсолютно сигурно, че когато попаднете в задръстване, ако има такова, няма да прегрее автомобила. Когато я запалите, докато чакате перката да тръгне, може да си проверите светлините. Това е много важен момент, който се пропуска. Сега, както вече казах, зарядно в автомобил задължително. Тук колежката и едно десертче си носи. Страчетела с плодове. Аз честно казвам я предпочитам с бадеми, не с плодове. Но това е вече от аварийното оборудване на един автомобил. Сега палиме автомобила. Важно, докато чакате да тръгне перката на мотора, гасите климатика. Защото когато не се движиме и сме на климатик, работи климатичната перка, това ще ни обърка и няма да й позволи да тръгне. Пускаме всички възможни видове светлини, които има по колата и започваме да оглеждаме. Габарит 1, габарит 2, 2 мигача. Оглеждаме лампите на номера, светят и сега ще видите, що всъщност е и големия пожарогасител на колежката. Ще си тестваме стоповете с него.
А именно, като подпреме спирачката. Три стопа, всичко е наред, минаваме отпред да погледнем. Два пъти къси, мигачи отпред, един габарит, един няма. Не че ще ви спре по магистралата да пътувате, но е хубаво да ги прегледаш такива неща. Сега, продължаваме да чакаме. Автомобил е топъл, каране до сега, след малко трябва да си пусне сам перката. През това време взимаме кръстачка и започваме да охлабваме гумите. И не го казвам просто случайно, понеже гумаджията ни е голям приятел, да е жив и здрав бате Дани Гумидако. Наистина ни е страхотен приятел, но понякога толкова се грижи за нашата безопасност, че прекалява с тягането. Сега ще ги охладим с кръст. Това вече не е точно кръстачка, но схванахте идеята и ще ги стегнем с ключа за колата. За това говорим. Отваряме пак гаража. В аварийния ви комплект няма 2 метра тръба. За нещастие. Ето колко сила е необходима, за да ги отвиете. Ако сте на път. Оставяме си вълшебния ключ и отиваме да търсим на колежката ключа за гуми. Също така към аварийния комплект хубаво е да имате ангранажни колела от М111 на Мерцедес компресор. Така. Имаме кръстачка. Разбира се. Chinesium Special. Има още един. Празна бутилка от масло. Упси. Така, най-вероятно е тук ключа. Може и да не е. Но важно е да имате бяла кърпа. Приключите с гумите, се забършите. Така. Имаме манивелка за крик. Това е чудесно. Но ключ за гуми няма. Има. Къде е? Ето тук да робиш по-хубаво. В черното. В черното по-хубаво да роба. Да. Добре. За чистачки. Подготвени сме. Добре, взимаме си думите назад. Festo 18 мм. И едно много хубаво върточе. Горе-долу стандартната дължина на един ключ за гуми е такава, за да може средностатистически потребител на тази кола да стегне гумите нормално. Не е необходимо да се прекалява. Ето сега ще ви покажа. Когато поставите ключа, просто си използвате тежестта и това е достатъчното необходимо усилие за стягане. Веднъж вече като се стегнете по този начин, дори да ви се наложи на път, много е лесно със същия ключ, без да използвате 4 метра удължение, да ги отвиете. Имайте предвид, че доста често се получава така, че алуминиевите джанти се самозатягат, така че не прекалявайте, няма да стане като по анимациите да ви изпадне гумата.
Продължаваме да слушаме за перката. През това време ще минаме и останалите джанти и сте готови за път. Да. Стегнали сме и другите гуми. Първо сме ги опабили, после сме ги стегнали, проверили сме ги. Чухме, че и перката тръгва. Сега ще изгасим колата. Знам, че сега всичките автомобилисти ще ме почнете, че я гаса докато е на перка и така нататък. Да, по принцип не трябва да го правите. Трябва да изчакате перката да изгасне сама и тогава да изгасите автомобила. Но правим го, за да мога да се чуваме и за да си поговорим за нещо много важно, именно безопасността по пътищата. Моля ви, карайте внимателно, спазвайте закона, гледайте в огледалата, мислете преди да предприемете маневра. Защото в крайна сметка всички сме тръгнали някъде да се забавляваме, да си видиме близките и най-важното да се радваме на живота. Апелирам ви наистина да внимавате по пътищата, защото всеки ден става все по-страшно. Ако има как, направете компромис на друг шофьор, нека това не води до агресия по пътищата и вярвайте ми, ако всичките бъдем по-добри за един ден, нещата ще са много по-различни. План Б, благодаря ви.